73 зрелостници на езикова гимназия доктор Иван Богоров в Димитровград се дипломираха на тържествена церемония в зала Гросето. Всички 12-класници от випуск 2012 успешно са издържали матурите, подчерта директорът Красимир Кръстев, като припомни, че богоровци имат най-високия резултат от зрелостните изпити в Хасковска област – 5,22. Радвам се да ви видя пораснали и помъдрели, каза още Кръстев и вместо слово поздрави 12-класниците с стихотворението «Ако» на Ридърд Киплинг. Ако злодеи клетвата ти свята, превърнат клопка и го понесеш, или пък видиш сринати нещата, градени с кръв и почнеш нов градеш. Ако на куп пред тебе си заложиш, спечеленото смело хвърлиш зар. Изгубиш и започнеш пак и можеш да премълчиш за неуспеха стар. Ако заставиш мозък, нерви, длани и изхабени, да ти служат пак и крачиш само с волята останал, която им повтаря влезте в крак. Ако в тълпата лорда в те попазиш, в дворец със своя прост човешки смях, ако зачиташ всеки, но не лазиш, ако от враг и свой не те е страх, ако запълниш хищната минута, 60 секунди спринт, поне веднъж светът е твой, молбата ми е чута. И главно си не мой, ще бъдеш мъж. За тържествената атмосфера на церемонията в зала Гросето допринесоха музикантите от хасковското трио Кантабиле. Пречувствени слова имаше от класните ръководители на завършващите богоровци, родители и ученици. Първенец по успех на випуск 2012 е Йорданка Йорданова с 5,95, следвана от Добромира Георгиева 5,93, след тях се нарежда Николай Славов 5,90. Скъпи учители, вие бяхте до нас през всички тези години. Вие ни подкрепяхте в усилията ни да постигаме все повече и повече. Благодарим ви. Вие бяхте за нас не само преподаватели и наставници, но и наши приятели. Много ви обичаме и много ни е тъжно от раздялата. Но знаем, че вие ще сте с нас по новия път. И ако се нуждаем от съвет, вие ще се отзовете. Изпълнени сме с любов и щастие, но и с малко тъга, че трябва да загърбим тази хубава част от живота си. Освен това, има нещо обаче, в което съм сигурна. Това е, че в света, който ни очаква, света на възрастни хора, който ще посрещнем като едни отговорни личности, ние ще можем да се справим. Ще можем да преодолеем всяко препятствие. Ще можем да се справим с всяка трудност. И всичко това, защото ние сме богоровци. Знам със сигурност, че всеки от нас е способен да покори света. Това е предимството да си богоровец. Запознах с хора, които завинаги ще останат запечатани в моето сърце за цял живот. Те се превърнаха не просто в мои приятели, мои братя и сестри, на които мога да разчитам вечно за всичко. Освен това, нашите любими учители, които през всичките тези години успяха да ни стърпят, въпреки нашите неволи и дефекти, за това аз ще бъда вечно благодарен. Те не дигнаха на едно голямо ниво. Така, затова ние дължим успехите точно на тях. Общо 29 са отличниците на езикова в Димитровград. Те получиха и свитъци с пожелания от кмета Иво Димов. Имаше и поздравителни адреси от шефа на Общински съвет Стефан Димитров.